Продължават проверките на полицията в рамките на ежедневния засилен контрол по пътищата на страната. От полицията информират, че засилените проверки ще продължат до края на месец септември. В първия работен ден на тази седмица в хода на операцията полицейските екипи са проверили близо 5000 моторни превозни средства. Издадени са 19840 фиша, 942 акта за установени административни нарушения и са констатирани 1142 случая на превишена скорост. Отнети са 57 свидетелства за управление на моторни превозни средства по причина неплатени задължения по закона за движенията по пътищата. По време на осъществените проверки на място на гражданите са връчени общо 389 електронни фиша.